Здравейте хора! Започваме нов влог с Алекс и се включваме директно от Гърция, защото отиваме къде? На път към едно много хубаво място, Литохоро се нарича, едно малко селце, което имах възможността да посетя преди вече повече от 10 години сигурно с моето семейство и брат ми беше много малък, бяхме взели и кучето, даже и баба ми и дядо ми сме ги водили там. Помня мястото, където отиваме сега, тогава времената бяха такива, че не можехме да си позволим да стоим в такъв подобен курорт, само минахме оттам и с майка ми няма да забравя, си казахме как ще бъде много хубаво, ако един ден можем да си позволим да отидем там на почивка или така както сега за няколко дни. Поводът е още по-специален, защото тя след 2 дни има рожден ден. Да, днес е сряда, 29 октомври. Аз имам рожден ден в петък. И това ни е причината за това малко пътешествие. Влизаме в тунел. Да. Място се намира на близо час от Солун, като е точно на брега и малко по-навътре е и селото, където има много малки магазинчета, малки улички, можем да се разходим. Тъй като вече не сме в сезона, няма да ходим на плаж, но времето го дава да е много хубаво и все пак се надяваме, че ще си изкараме много добре. Сега първо имаме първа спирка в, как се казваше? Първа спирка, не знам къде отиваме всъщност, една сладкарница, която майка ми ни препоръча. Да, защото искам да разгледам, да си взема торта за петък. Така че ще ви снимаме оттам да видите каква сладкарница сме набелязали. И така, взимаме ви с нас на едно малко getaway пътешествие. Айде! Ето вече сме в Катерини, така се казва градчето. И сега отиваме към сладкарницата. И сме по къс ръкав. Уникално е! Време. Ето я! Хайде на здраве! Welcome drink! Welcome drink и сега чакаме да се настаним. Вау! Ето ни е стаичката. Малко вече има багажи. Но ето тук са ни оставили шампуан, кондишнер, шауър гел и боди милк. Много готино. Ето тук е банята. Всъщност много интересно, че не е затворено като помещение. Ето така. И ето това представлява. Много е кют и с гледка към морето и имаме много готина тераска с масичка и 2 столчета. Много е добре. Сега ще се настаним, ще разгледаме малко. Може би ще излезем някъде в околността да се разходим, да видим какво има. Или ще отидем на спа, не знам. Едно от двете неща ще бъде, ще решим след малко. Алекс си намери приятелче. Няма да сме ние, ако не намерим нещо свързано с тенис. Нали? Има и тенис треньор. Тези неща сами ни намират просто. Ние само си се разхождахме в една горичка и хоп! Тенис кортове. Много яко.
Между другото не са лоши кортовете. Ей, това е по залез. Погледнете каква красота. Вау! Това е нереално. Айде, на вечеря сме. На вечеря сме ни дадоха безплатния перолчета. Явно трябва да се напиваме тази вечер. Еми, айде на здраве. На здраве. И започваме с гръцка салата. Какво правиш сега? Снимам те. Защо не? Покажи се колко си готин. Не съм готин, 82 кг съм, трябва да съм 78. Добро утро, Любов. Добро утро. Аз мисля, че ако устоим тук 4-5 дни, ще започнем да се накараме. Да, ще видим в събота как ще сме с такива закуски. От моя скромен опит по хотели през годините, това е така топ 7 на най-вкусните закуски, които съм гледал. Но няма нещо, което да си вземеш и да не ти хареса. И гледката. Гледката е просто. Айде, почваме. Навсякъде са. Отиваме на планина Олимпус. Много яко планински път Уникална красота. с захтинови дръвчета. Аз така им викам. И времето е прекрасно. Дава ни го 15 км, 25 минути. Паркирахме колата и сега ще търсим водопада. Айде, имаме си нов приятел. Айде на спа. Няма никой. И е много яко. Тук има фитнес, където Алекс допреди малко тренира, докато аз си почивах горе. На здраве, Любов! Айде на здраве, втора поредна вечера в Пероли. Ще видим докъде ще го караме.
Ден номер 2, закуска. Да, на рожденият ти ден. Чакаме си яйцата, авокадо тост и омлет. Искахме да седнем навънка, но няма много слънце, така че. Пак сме тук с Гледка. После ще отидем там да си изпием кафето. Айде, чао. Чао. Ще се видим след един час. Чао. Отивам на масаж. Реших да си подаря това удоволствие. Така че сега отивам на едночасов масаж. И много се надявам да е много хубаво. Сигурно ще бъде. Така че ще се включа отново след 60 минути. Я кажи какво имаш? Букет? Имам си букет! Да, докато някои хора ходят на масаж, други ходят до града и правят букети. Уникално е. Тук Какво на пише това тук? пише You're my star на гръцки. Надявам се жената да не ме е излагала и това да пише. Но Имам си изненада. да, Сега бях направихме на масаж, беше невероятно и се прибрах в стаята и това ме чакаше тук. един хубав букет. Навънка има малко облаци вече, но въпреки това Прекрасно е. времето става. Благодаря, Любов. Хайде, чао. Хайде. Отиваме да си вземем тортата след малко. Взехме тортата и сме мега доволни. Ще ви я Защото покажа след малко. Хората са се постарали и точно това, което тя им даде като снимка, това са направили. Е много Да. яко. Просто Много, яко, много когато съм хората щастлива. си спазват уговорките и се стараят. Ще ви напиша името на сладкарницата и ако имате път насам, да я пробвате задължително. Има даже и сладолет и Алекс сега си взе. Айде обратно към хотела. Отиваме към вечерята. Ще пием вино тази вечер в ресторанта. Да, малко забих, но в ресторанта по повод рождения ден на ето тази прекрасна девойка. И сме много гладни и най-накрая ще ядем. Стартър. Това е моят стартър. Това е моя гръцко традиционно, това е фета в пейстри, като баничка, което Много е яко изключително изглежда. вкусно. Преди да съм го пробвал още, мога да кажа. Ей, сега ще го пробваме. Така, вече сме след вечерята на тортата и някой си нарежда свещичките. Има и малко вино. Това е тортата, която взехме от сладкарницата. И тук. Забия по средата. Там, където ти е удобно. Искам да видите колко е щастлива госпожица Мархолева. Днес целият ден не е спряла да се смее. Да, много съм щастлива. Надявам се отчасти да е заради мен. Искаш ли да си запалиш ти свещички? Не ти. Добре, аз ще ги Ти не запаля. ги запали. Я дай. Чакай, чакай, сега, защото ще ме... Ето едната. Ето другата. Тази май нещо не се е получи обаче. Оп. Ето Трябва тук. с свещичката. Айде сега ти си прави другото. Хоп. Браво, Любов. Сега ще ми пееш ли Happy Birthday? Ами аз не мога да пея като теб, но ще те накарам да си пожелаеш нещо и когато си готова да духнеш свещичките. Готова ли си? Ти си. Честит рожден ден, Любов. Станах в 6:40, за да дойда да видя изгрева. Обаче за жалост е облачно и след една минутка би трябвало да се покаже слънцето, но най-вероятно няма да го видя. Но въпреки това е много красиво и спокойно и съм абсолютно самичка тук, няма никой. И много се наслаждавам на този момент.
Наистина, много ми беше важно. Алекс също се събуди, обаче малко му беше трудно да стане, защото все пак ще шофира после. Така че си дойдох сама. Ето, показа се. Ето го, Алекс. Появи се. Не само, че станах, ами направо дойдох за снимки да се направят. Между другото и зад нас е хубаво. Покажи с планината как се вижда горе. Малко не се вижда, но... И се отразява там в прозорците. Много. Там има някакви хора на лодка. Виждат ли се на камерата? Ами там, да, от далечината има една лодка. Която е била много далеч от залеза и е минала през него. Да. Вижте колко готино тези чайници. Ето тук си слагаш вътре билки каквито искаш и става уникален чай. Рай за мен. А ето тези също ги покажи. Да, това са някакви мини смутите, чакайте да фокусира, които са супер готини и са много лекички, точно като за закуска. Айде, последната ни закуска. Последната за тази година. За тази година? В смисъл? Тука. Ага. Малко още не съм се събудил. Но до година пак съм тук. Да. Отиваме да си оправяме багажа. Едвам И да си ходим, да. станахме от леглата там. Малко сме тъжни, но... Малко? Сега... Не, просто е наистина много спокойно и това, че е курорт, в който не пускат деца, от една страна, да, странно е, защото децата са най-хубавото нещо, но от друга страна пък да дойдеш да се починеш и да няма писъци, крясъци и деца тичащи около. Да, то основно си е най-вече даже за родители и хора, които искат да избягат малко. То се пише Adult Only, което означава, че дори и в сезона лятото надали ще бъде много по-различно от сега, защото и като обем не е голям. Има 10 платформи с по 2 диванчета и 5 шатри. Да. Де факто това е. Хайде, отиваме да стягаме багажа. И ще минем през Солун, да си вземем нещо за София, да хапнем по един гирос. Сега от колата пак ще направим включване и ще ви кажем къде ще отидем. Разхождаме се, малко е претъпкано с хора. В Солун на една такава крайбрежна ивица. А ние бяхме там, където е планината и оттам дойдохме тук. Къде сме? На най-големия мол в Солун, Космос, и ще се влезем да хапнем, защото вече сме много гладни. Разходихме се малко в центъра. Много пъти ми е говорил за този мол и най-накрая идваме. Сега ще видим какво има вътре. Вече си пътуваме
Имаме 2 часа и 13 минути до София. Да, излязохме от Солун, купихме си козунак, тя си купи разни неща от Тойшо. Да, може би магазин. Мисля, че трябва да ме спонсорират скоро време. Няма да е лошо. Нали? Да. И аз така мисля. И също така трябва да направим мъжки магазин Ойшо, защото имат много хубави неща, които аз би ги носил като мъж. Така че в бъдеще може да направим нещо удобно и за мъже. Да. Сега се прибираме, сигурно ще отидем до нашите, че им носим малки подаръци. И ще почиваме, защото бая рано се събудихме и много не сме спали. Да, но пък си починахме много хубаво тези дни и този влог може би ще бъде една идея по-кратък, защото наистина гледахме да се насладим максимално на времето си там, без много телефони. Но пък искахме да ви покажем това прекрасно място и ако може да ви инфлуенснем да го посетите. Сега се връщаме обратно към работното ежедневие и един рожден ден мина. След 5 дни предстои втория в семейството. Другия скорпион. Да, другото скорпионче, господин Лазаров. Така че ще празнуваме този месец, ще ни е за празнуване. Презаредихме. Аз ще съм готов за следващата седмица, която ще бъде много интересна, защото вкарваме едни малки промени в подготовката и в целия процес към завършването на корта. Може да снимаме влоги за това и да разкажеш. Да, шега майтап. Като започне. Идва този дълго очакван момент. Да, все повече се приближаваш до него. Времето минава все по-бързо и по-бързо. Да. Така че сега ви казваме чао и Следващия път, когато се видим, сигурно ще сме на някоя тренировка, която дано. много от вас биха искали да запишем. Аз също бих искал да започнем да записваме, за да може да сравняваме в един момент Ами да следим как се процеса. развиват нещата. Да, точно така. Казваме ви чао, благодарим, Да, защото някои спият. Не е вярно, наслаждавам се на природата, между другото, която е уникална. Да, снимай малко, ти само нас не И аз снимаш. много съм снимала, много неща има във влога, така че ще се насладите и вие на тази красота. Казваме ви чао, благодарим, че изгледахте и до скоро!